И здравейте хора, аз съм Майк Тинсон, както виждате. Та така. Той ми е Steam аккаунт и днес ще ви покажа как може да... как да ползвате CSGO Launch и такива простоти. Игра съм само 29 часа, т.е. 30. Ама... нещо мисля. Какви да е... Значи, за да бъдете с CSGO Launch... Омага. Добре. За да бъдете с CSGO Launch, първо трябва да имате скинове. Примерно... Аз нямам много хубави скинове. Ама... така е. Имам това Glock Schweif. Просто тия... Урбан, еди какво си, Урбан, еди що си. Попи 90, 250, само USB-то. Имам нещо е Field 10, имам стикер на Корона и еди кой си там простия. И да, трябва да дойде тук на Bets, където CSGO Launch. И примерно, който отбор ви хареса. След които и те вече сега в момента играят. И победителя от тях двамата ще играе с Cloud9. Така, значи, нека видим това да видим. Понеже днеска в 1 час сутринта през нощта си смених паролата, защото един приятел ми искаше и изпитал и му бях дал акаунта. И не трябваше да го правя. Бях му дал акаунта. Самия бях. Така, прекратете. Бях му дал акаунта. И ми вика, ако те бусна един ранг нагоре, ще ми дадеш да го изпита. Аз ми викам, няма, че го дам. И ми викам, добре, ама пак ще ми го дадеш. Аз викам, добре, ти кънта преди каквото искаш. И днес сутринта се сетих, че на 24 мога да трейдвам. И дадах на машин приятел да играе нещо там от акаунта ми. Ще снарявам игри. Да си играем. Майка, тогава ще забия така. Компютър за 700 кинта на бил трябва да забия така от Бандикам. Така както и да е. Ако се оправите за забиването, ще ви покажа. Не, майката. Майката. Така, ами... не знам какво стана току-що. Или пък... чекайте малко. Отново сме тук. Оправи се. Така като можа. Все пак заби. Чакайте пак. И така. Те в момента играят. Играят на Мираж. Не, по-скоро може би е минал... не, тая карта Мираж е минала и сега играят друго. Тук гледат как правят простоти. Тук ето какво са заложили тези хора. Според не са добре как могат да залагат нощ, примерно, или АВП Азимов. Не ги знам добре ли са, нещо има им ли, нещо ли има или не знам. Но така. Трябва да имате просто някакви скинчета. Как да кажа, имам стикер на Корона, просто ти яла бала, този стикер е 28 евро. Така. Ето тук мога да трейдвате, искате трейд, букуци, там да си давате своите неща за някакви други, на някакъв друг човек, примерно. И така нататък. Сега съм поискал за USB-то ми Desert Eagle Conspiracy and AWP Wormgold Minimalware. Не, беше факториран с стикер на скалпа на не знам си какво. Ето го моят профил. Чакайте малко, се пак трябва да си го рефрешна. Бях Forest Night. Имам 40 и да... ако се рефрешна е добре. Не, бах майка. Залагал съм на 3 отбора и 3 пъти съм печелил. Ги знам. И я би майката.
направя го рефреш на... така. Ето това е май Кингсон, всичко съм си правил сам. Етните скинчетата, цяла бала, пешо. И така мога да бъскате трет. За примерно... тук ще му да си така букутите. Ето за Ениафър. Поискам. И ще потърся да е кой иска такова USB и какво дава. Ако аз давам моите. Моите е... Аз ще искам overpay. Примерно... Дизертига, конспираси. На това съм практикувал на тук. Това искам да така. Dragon King, картел с стикери. Sunny Leo, AVP. И така съм от тук къргист. Друго. Много хора искат кутии. Проблем какой часа. Чакайте малко. Нали 11:40, не знам кога ще го кача този клип, може би до вечера. Примерно някакъв поиска... Какво поиска? Къде е? Примерно Battlescard, AK Red Laminate. Примерно аз го искам, там ще... Какъв ще бъде? Той ще иде тук в My Trades. Black Laminate и... Да. Battlescard Hyper Beast, тук има много яки неща. Много яки неща да дават. Аз забравя в ред. Я ще пратя по каналата пичага и ще иска корона. Може би мога да дам така. Да. For skin stickers Virtus Pro 2014 Admi and Offer. Така, добре. Седна в приятели. Вижте малко, защото правих простоти. Трих приятели, като в 1.6, като играя стъпителни гарци, руснаци. Ми надуха главата. И ме бамбаха и гъркостри. Така. Ще го добавя, той също чувства ниво. Добре, ами игра повече от мен. Да му видим инвентара, Left 4, дето... И аз мога да се сваля и мога да снимам, например. Ако искате, пишете в коментарите. Ами, той има само кара да минейт. Направо ще му приложа, може би, целият ми инвентар. Примерно. За акато и кутията му. Така както идем. Не знам какво друго да кажа. До описанието мога да тура трейлинк. Може да ми донейтвате. Може да такова. Понеже на този компютър сега искам да си дам нов. Мога. Искам да взема нов и ми трябва нов, защото на това те курнич не мога да направя. Не да снимам някаква простотия. И така хора, това според мен 90 мета. Долу ще има трейлинг в описанието, може ми донейтвате. Гъбате. Пах майката, чекайте малко. Отново сме тук. Така. Еба майка. Ами... Нека така бъде или не знам. Пак чакайте, пак ще сложа на пауза клипа за минутка. За секунда.